Едно, две, три, вземи и умри. Едно, две, три, мри. Това е моят първи опит. Едно, две, три, мри. Едно, две, три, мри. Това е моят първи опит. Това може да е успешен опит или не, не знам. Но знае едно, няма да се предам. Аз съм този, който си бои живота и провалите. И като българин мразя мангалите. Не да виждам челгаджийките, да убиват младостийките. Ами тези политици, те са имащи власт мушици. Не знам какво става с тази държава. Всеки ден сякаш повече се преебава. Какво да се прави? Това не ми се нрави. Държавата трябва да се оправи. Всяка битка е важна, всяка победа е блажна. Тъй че разберете, не бива да се предадете, защото живота става по-сложен и всеки миг се чувстваш неразположен. Едно, две, три, вземи и умри. Леле, слушах много яки песни. Има ситуации в живота, които изобщо не са лесни. Като чуят това, хората ще станат бесни, обаче трябва да гледат да са чудесни. Писна ми да се чувствам като шибан аутсайдер. От дня ще заколя този Ротвайлер. Направо ще разстрелям тези гирведони, ако не са в улицата като психопати болни. Ще ги убивам отново, ще се отнасям към тях сурово. Ами тези кучки челгаджийки по-добре да работят като букуджийки, а не да се хвалят с техните силиконови джунджурийки. Не искам да бъда сам, хората да ме зяпят зад гърба ми на плямпът. Направо ме е срам да си ходя сам, самотен със слушалки на ушите, знаейки, че луди хора не спират да се забожат иглите. Искам да извикам някой, с когото да се мотаем, а той ще ми отговори: на компа играем. Какво да го направя? За краката ли да го нарамя? Пред съда ли да го изправя? Аз излизам отново, хората ме гледат сурово. Писна ми да вперват очи в мен. За какъв ми мислят? За Супермен. Супермен със слушалки в ушите, с музика стигаща ви до главите. Писна ми да ви гледам в ашкиите и как гъчите помиите. Кучетата, защо не ги чистите от бактериите? А после се чуете за какво са ви хванали тениите. Това е държава, какво да правя? Името ми е Иван Димитров, по характер съм много суров. Живея в Бургас и уча в 9-ти Д клас. Известен съм с това, че закопавам лоста. С приятели скоро ходих на моста. Живота не е лесен, минава страшно бързо като песен. Като се събудиш се чувстваш бесен, защото от него си потресен. Всеки ден измислям някаква нова рима. Как се казваше този певец? Дима. Ей, случайно някой от вас мангалчета да знае, че столицата на Перу е Лима. А аз знам, че половината от вас сте руси педалчета. Кучко обима. Господи, кажи ми как ще се справя с тази зима, с тези сметки за ток. Единственото, което ще ми изгрее е слушането на рок. За щастие нямам порок и няма да имам, защото няма да взимам. Като тези политици, мислещи само за безплатни пици, безплатни цици и безплатни паници, пълни с пари. Хайде човече, като имаш толкова от тях, дай ги на мене, защото без да искам ги пропилях. Прахосник бях, а не като Бойко, който ще каже: в кашичката ги пестях и пак ще намаже. Едно, две, три, вземи и умри. Едно, две, три, вземи и умри. Но съм сигурен, че един ден някой ще го смаже, без да се откаже. Бизнес ли искаш да правим, братли? Бързо ще ти кажа, само добре. Ела бавно с твоя комбайн, а аз ще дойда бързо с мой Nissan Skyline. Идвам при тебе с гръм и трясък, защото към бизнеса получих тласък. Не ми се работи в списание блясък. Обичам Черно море с хубавия пясък. Понякога ми е много скучно, казва, че живота всичко е тучно. Каквото започна да правя, ако го мога, ако ми хареса, ще се справя. Не съм подчинен на стреса и не съм човек, който се отравя. За наркотици, трева и цигари даваш много пари, това не ми се нрави. Едно, две, три. Дано всеки да се оправи и нещо добро да направи. Това нещо скоро ще завърша. Тоалетната хартия мирише на мърша. Мамка му, не мога да си да обърша. Това нещо скоро ще завърша. Едно, две, три, мри. Едно, две, три, мри. Това е моят първи опит. Не пея песни за шампанско. Искам да съм на почивка в Банско. В руската учението е адско. Махни това бело, то е данско. Тренирам, вибрирам, новости откривам. Мразя да манифестирам, предпочитам да отбирам. Не спираш да се хвалиш, че си ми разбил. Нали така, мъсен дебил? Като те гледам здравата си пил, ще ти забуча в заника будил. Ще поводееш и ще казваш, че си Уейн Лил. Писна ми от тази кучка, всеки ден надее холестеролна бучка. Тази мангалка на 12 да си има праправнучка. Писна ми от Росен Племнели с гейския глас. Ако го хвана, ще го ритам чак до свети и влас. Уше женя, пък прилича на педерас. Хайде давай газ за Бургас, ходи ми се в нас. Всеки ден измислям рапче, а ти попадаш трапче. Гледай го това наркоманче, всеки ден смърка гълта и се боцка.
и от парите на родителите си цоцка. Ще ти разкажа една история, не знам дали ще стане еуфория. След няколко години едно наркоманче наистина попана в трапче. Той разбра, че колабира, близките му че умира. Накрая той си замина, но болката изобщо не отмина. Приятелката му Рада умря от депресия, здрава и млада. Родителите му оцеляха, но дълго време не живяха. Добри хора бяха, но заради зависимостта умряха. Хареса ли ти историята? Предполагам, че не. Има ли я еуфорията? Мисля, че я има. Дали ще оцелее в тази зима? Не гледай човека, който себе си снима. Ако имаш зависимост, отиди в комуна, защото това е необходимост. Трябва да си силен като хуна. Чувала ли си за Атила или пак си пила? Не ми се оправдавай, а за работа се залавя. Утре нищо не отлагай и в никакъв случай никога не залагай. 1, 2, 3, 1, 2, 3, вземи и умри. Това е моят първи опит. Дали пише тези текстове безсмислено или всичко от съдбата е обмислено? Какво ще стане ако успея? Дали ще забогатея? Може да се случи така, че да имам пари за да оцелия. Мразя да стоя вкъщи и да тъпея. Има много неща, за които да се разпия. Да рапирам, да протестирам, не спирам да се нервирам. Много често ми се случва да избирам. Мразя трудни избори, искам да прогресирам. Скоро пак ще се гласува или пак ще се умува. Как българина държава да обува, колко сметки да плаща. Няма да стане вашата, така българина ще каже. Може един ден парламента да смаже. Кога Бойко Борисов от власт ще се откаже? 1, 2, 3, вземи и умри. 1, 2, 3, вземи и умри. Това е моят първи опит. 1, 2, 3, вземи и умри. Това е моят първи опит.